Смирен, благ и добър. Така хората описват негово светейшество патриарх Неофит. Символ на нашата нация, на Българската православна църква и на цялата българска общественост. Това, на което той ни предава и което той постоянно учеше, е мир и единение. Мисля, че много се поговори тези дни за то, именно за това, че той се стараеше да бъде обединител на нацията. И имаше едно умиротворение, едно спокойствие, което предаваше на всеки. И характерна негова черта е присъщото му веселие. Още от рано тази сутрин миряните пристигнаха пред Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Те разказаха, че в паметта им духовния баща остава обединител на православните християни. Единение на хората, единение на църквата. Достолепен, интелигентен човек, хубаво пее, хубаво говори, умно говори. С вълнение част от тях разказаха и за срещите си с дядо Неофит, в които той е бил пример за християнското смирение. Изключително топъл човек, с сини очи и с къдрава коса. Винаги подава ръка за помощ на всички. Други, като 19-годишният Атанас, видяха за пръв път негово светейшество в последния му земен ден. Въпреки това атмосферата в храма оставя следа в съзнанието им. Усетих едно чувство на единение, на святост, което, така бих казал, че е едно от малкото неща в съвремето ни, което ни обединява като общност. Стотици миряни се събраха и пред митрополитския храм Света Неделя, който остава последния дом за духовния водач на нацията. Един свят човек, който имаш ангелски глас. Такъв кротък, добър, тих човек. Сега за миряните остава надеждата и молитвата за смирение на душата на българския патриарх. Много изгубихме, дано следващия патриарх да се равнява по него.